Здравейте хора, аз съм Криси и тук при мене е брат ми Ицко. Днес ще играем GTA и San Andreas, първа мисия. Кай кола? Не, това е колело. Опа! Хайде пак по играча. Тая си я носа ли? Да, пак. Добре. Ай, сега ще караме. Колелото. Бягаме за едни престъпници. Така. Значи да отиваме към мисията. Там имаме. Яко! Гледай, това колело е много бързо. Ама, тебе чупи баката. Айде, махам се. Big Smoke. Чимок! Карал си спомня. И сега там ще дойде Big Smoke. Да, Мимок! Така чори Мимок! С една бухалка. С една бухалка ще дойде за малко да го фасне. Приятели! Мотове! Его и него! Пицако! Какво? Пицако! Да. Добре, няма да гледам тази тия. You want to drive? Yeah, That's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not good. Keep the value and keep it real. Ате ти са си. Кем. И това няма да гледам. Си, само къдам ти. Дите и коите. Ой! Ако коите и кукуе не е много. Айде след. CJ. Карате толкова бавно, бе! Change around here. Много бавно кая чупица. Get some back. Ау! Ицко, я ти кажи на колко си годинки? Ма ти? Не, на 4. Чачи! Да, на 4. I thought this was family's church. Бързо бе, бързо бе! Move it, CJ, move it. Те да не стрелят тия гадни бандити. Какво ми се буташ, бе? Shit, a boss car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker! You just a Кай liability, кои? CJ. Кай Why you bothering coming back? Какво? Straight back into the game, right, dog? Уху! ку! Иха! Ох! Пак е Дайте от вас. Той играта и мъчето. Не е това се е тай. Голема арта! Голема! Големия пушач! Big Smoke означава големия пушач. На български. Ей, не ми мъжи тук слетеницата, ще ми сапаш. Това е да... Не, Big Smoke беше това. Ей да го и след него. Те май се заплещиха. Чакай ме, бе, райдарче. Вижте колко километра дигам в час.
Айде, че... Райдер чупе, къде отиде, бе? This CJ, you're embarrassing us, nigga. Ей, смутаняк! Пак е тази шоколада. Да. What's the matter? You high? Супер. Супер I got two хитъл. motherfuckers, though. Sold them niggas who was chasing. Why the nigga? So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all... Добре, и това беше от нас. Аз бях Криси и това беше и брат ми. Байте ми. Хайде, чао! Кажеш ли чао ти? Чао! Айде.